Здравейте от Казино Принцес, при мен е Iron Man, който вчера игра на изключително тежка маса. Кажи ни как мина? Вчерашния ден мина наистина много тежко. Бях на маса с Симо и с Джорди, така че тях всеки ги познава, знае, че са най-добрите играчи в България и беше доста тежко. Радвам се, че оцелях в ден едно. Да, все пак днес си сред чип лидерите. Току-що се удвои в една ръка. Разкажи ни за нея. Ами да, имах късмет да се удвоя току-що, значи имах покет десетки. Пред мен е един играч рейзна от междинна позиция, аз колнах префлоп, флопа дойде с 10-8-5, т.е. аз направих сет, слоуплейнах го, там получих стандартен C-bet, аз си колнах само, търн дойде пак неутрална карта за мене, играча рейзна, аз влязах all-in и той веднага ме снап колна с покет дами, така че успях да издържа на ривъра и се удвоих. Моите поздравления, много късмет ти желая. Благодаря.